И здравейте! Това е най-лошото куче на света! И ето момичето, което може да го погали, си мисля, или ще отиде без един крак. Това е Тони Пенелова! Не! Лошо куче! Лошо куче! Мисля, че те правят секс. Лошо куче! Лошо! Ти си най-лошото куче! Хапа дрехите ти, Сара. Ама ти се мъчи! Бягай! Бягай! Това куче е най-злобното на света! Край! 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 Не, още снимам! Ох, Саро! Мисля, че тя ще ни ухапе.